Аз съм Мими. Аз съм Теди. И както сте разбрали от видеото, че това ни е бокс 1. Този клип ще ни бъде много дълъг. Ние описваме нашия град, описваме в какво живеем. И какво ще правим в днешното видео. Тоест, както Теди ви обеща, че в предишното си видео ви каза, че ще прави желе, но този път аз ще му помагам. И за напред ще се виждаме често. Да. Ще ви трябва ли пило? Ние си купихме лечето. Ето го и моето. Глуе този път означава лепило, но понеже пише глуе, това означава, че нашето желе ще бъде супер яко. Защото като гледам клипчета... Искаш да си починем? Да, тук. Така. Ще починем малко. Много да седна. Дупето ми ще се види. Защото като гледам клипове в интернет, т.е. в YouTube, пише винаги по-английски глуе, желе, глуе, заем, глуе. Тези лепила са течните, може да си закупите книжарници, лепчета и да. Нашите са от 50 стотинки, не знам при вас колко има балончета, ако не знам дали. Ето. Да. Те са много хубави, има 80, то е много качествено, но ние си избрахме от 50 стотинки, защото на мен ми по-харесва. Не, че са по-ефтини, на мен не ми пречат 80 стотинки, но са по-хубави тези от други. Ако знаете да си закупите такова същото лепило, ето как изглежда. Ще изглежда 100% като нашето, ако си го купите и ако си купите съставките същите, които ние имаме. Тоест капачката е розово, червено, оранжево излиза. Така, три цвята, да. Но понеже слънцето ви изглежда жълто, но не е жълто. Не е жълто и някакво оранжево. Ето как изглежда. Ние седнахме да си починем. Както виждате, си тръгнахме пак по гората. Но спряхме да ви кажем, че ще кажем желеите. Да знаете хора, това е бокс 1, това е първи ми клип с моята приятелка, този канал ще бъде заедно на готовчери. Да. Ми се занимаваме с глупости. Да, защото тук вътре има много смотани деца, има приятели, предатели, гаджета, предатели, така. Те гаджетата не ме интересуват. И мен, аз пипах такова. И неумислено натисна тя стопа без да иска. Много се извинявам за това, но просто не съм свикнала да снимам. Ние си имаме стойки, така си държиш и да се снимаш. Да, но просто не я забравих в къщи. В следващите ни клипове ще си покажем iPad-ите и ще ви покажем какво има в тях. Да. Ако искате да ни гледате профилите, ще оставим линк под описанието. Да. Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Google+, всичко ще оставим отдолу. По принцип ние имаме общи канали навсякъде. Имаме си отделни, имаме си общи. Но повечето са отделни, защото ние не качваме много видеа. Да кажем това видео първото с нея. Ние преди това снимахме сигурно около 50 видеа, но просто той ги спри, защото телефон. Просто излязоха много зле и така. И също iPhone-а ми се щупи и реших да си го сменя. Сега аз имам LG, ти имаш iPhone. Но все едно оставете. iPhone не е задължително. Извинете ни, сега ще натиснем умишлено. Добре, извинете ни, но той брат му го вика постоянно. Брат ми много е досаден. Моята сестра си отиде, а неговия брат първи по него. Но моята сестра е по-голяма и за това. Но както и да е, пак ще кажа да не се занимаваме с отстранични неща. Ако искате да знаете нещо, коментари, лайкове, нещо там. Абонирания. Задължително. Да. Прибираме се от училище, този път пак съм с раницата. И аз. Моята маничка и не си я усещам. Моята голяма. Както казах, ако желаете да си закупите лепило, може да го вземете от книжарници, левчета или подобни приставки. Да. Все едно хора, така. Аз следващият ни клип може би ще ми е за желе или пък нямам представа за какво ще ми може да се всички. Днес е 11.05 и ще качим 2 видеа. Да.
за желето и това. Може по-натам да Това правим не пак е желе, бокс, това видео трябва да го... обаче ще го правим гледат с другото лепило, да видим кое ще е по-добро и за напред да видим как ще стане. И смисъл относно за жилетата, аз много се вдъхновявам от Вили Ангелова. Напишете и ще видите. Аз за да не ме странам да говоря пред вас, съм слушала доста блогъри, като Павел Колев, Емил Конрад и други. Или съм почнала да следвам Бориана, забравих и фамилията, но тя е за грим и се вдъхновявам постоянно. Аз следвам още много момичета и момчета за жилета, но не им знам имената. Да, в Инстаграм не ни върви, когато трябва да спечелим нещо. Участваме, но не ни върви. Или във Фейсбук са Те пък... уби с куката. Ако гледате, престанете да качвате за обяви за iPhone и подарък, когато нищо не качвате. Да. Или не давате подаръци, да хората се сърдят. Да. Престанете да ги разочаровате. Само лъжете, само си просите лайкове. Ми пише само поздравление, спечелихте iPhone. Искате да спечелите iPhone, трябва ви 3 стъпки. Просто искате споделяния, харесвания и т.н. коментари. Или пък рекордът на коментарите еди колко си и вие искате толкова, но не може. Ужас. Но хора, това И си просете лайкове, това е много тъпа работа. Да. Понеже това е бокс, ние искаме да ви покажем в каква обстановка сме, както ви казах, в какво живеем, как сме. И сега може би само ще ви покажем гората. Следващия бокс може би ще ни бъде за нашия квартал. Разбира се, ние живеем в най-голямия квартал в изобщо целия град. В квартал Мурговица. 23. Да, 23. Да. Следващия път ще си купиме карта и ще си дадем моделен телефон. Ще си дадем номерът под описание, но различен от нашите, разбира се. Нашите няма да си даваме. Или мисля да не даваме номер. Не, смисъл, може би да изпращаме. И Да ви звънят за малко. Ами хора, Всичко за днес. това беше... Тоест не беше всичко за днес, нали? Знаете, ще си правим клипът. Но това е нашия бокс. Ще го довършим този бокс. Да си знаете. Довиждане.